Дами и господа, позволете ми най-напред да представя официалните гости. Професор Козелов, зам.председател на Селскостопанска академия. Всички го познавате, да му благодаря. Професор Мишев, председател на изпълнителния съвет на Фонд научни изследвания към Министерството на образованието и науката. Ръководителя на проекта, доцент Венера Цолова, секретар на проекта Мариана Христова. Позволете ми да открия, наши гости са наши колеги от Институт Пушкаров. Тук е представител на пресата, така както сме обявили пресконференция за стартиране на проекта. Всички сте добре дошли на нашето мероприятие. Позволете ми да открия настоящото събитие – пресконференция за представяне на проект програма за подобряване на интердисциплинарната подготовка и повишаване на квалификацията на младите учени в областта на почвознанието и екологията. Проектът се финансира с финансовата подкрепа на Оперативна програма развитие на човешките ресурси, съфинансиран от Европейския социален фонд Европа инвестира във вашето бъдеще. Уважаеми млади учени и колеги, заставам на тази трибуна с голямо вълнение и мога да кажа и с огромна надежда за бъдещото научно развитие на Институт Никола Пушкаров. Началото на второто десетилетие на 21 век изправи Европа пред ново предизвикателство да стимулира растежа, необходим за излизане от икономическата криза, чрез осигуряване на работни места и жизнен стандарт на европейците, при условията на изчерпване на изобилните и ефтини ресурси. Ресурсната криза засяга както източниците на минерали, метали, енергия, така и рибните запаси, дървесината, водата, плодородните почви, чистия въздух, биомасата, биологичното разнообразие и устойчивостта на климата. За преодоляване на тази криза са необходими радикални промени. В стратегията си Европа 2020 Европейската комисия подчертава ролята на научно-изследователската дейност и иновациите като ключови елементи от подготовката на Европа за постигане за предизвикателствата на бъдещето. Обединяващата цел на програмата е постигане на устойчиво развитие. Насоките за общата селскостопанска политика за следващия програмен период открояват иновациите като незаменими за подготовката на земеделието в Съюза на бъдещето.